Мисия, качество и реализация. Три ключови предпоставки за изкачването на всеки един кариерен връх – личен и институционален. Днес нашата посока ще ни води към онези от тях, които градят пъзела на успешното образование у нас. Различните висши училища имат различни мисии. Някои обучават в знания, култура, ценности и поведение, адекватни на съвременния цивилизационен свят и приобщават към модерното общество. За други акцентът е в развитието на фундаменталната наука. Професионалното висше образование подготвя за успешна кариера и личностна реализация, но всички те са обединени от една дума – качество. В тази посока се редят и мислите на професор Христо Христов, ректор на най-младото висше училище у нас. Става въпрос за многомерна съвкупност от свойства и характеристики на даден обект, примерно университет, програма за обучение и така нататък, които удовлетворяват предварително предявени към нея изисквания. И колкото ти изисквания са по-добре удовлетворени, толкова по-високо е качеството. Кой решава и кои са факторите? Факторите са държавата, за да има по-високо качество на висше образование. Фактор е университетът с цялата му съвкупност от преподаватели, нормативна и учебна база, материална база, информационна база, начин на управление и така нататък. Фактор са самите студенти и тяхната мотивация да се учат, изключително подчертавам на това. Фактор са преподавателите. Фактор са бизнесът, който ще потребява тези студенти. Фактор са още и обществото и медиите. Ние имаме принципа на цилиндъра. Колкото влезе, толкова излезе. Всички искат да запазят студентите, защото това зависи щата, бюджета и, ако щете, икономическия просперитет на университета. А не бива да е така. Ние трябва да направим фуния. Отдолу достъпа да бъде отворен, но горе да излизат само качествените. Как да стане това? Това е въпрос също и на законова уредба, на икономически модел, финансов модел, в който трябва да се финансира самото висше образование. Европейският политехнически университет откри втората си учебна година в началото на октомври. Тържеството беше уважено от политици, посланници, депутати и представители на Християнската православна църква. Нова мисия, нови очаквания и трепети на студенти и преподаватели. Изпълни атмосферата тук. Мисията на университета е изходно начало, към което се ориентира цялостната негова дейност. И учебните му планове, и програми, и на какво да учат студентите си, и как те да се реализират, и науката, която той прави и така нататък. Нашият Европейски политехнически университет има мисията да бъде мултинационален център. Ние така сме дефинирали тази мисия на взаимодействие между модерното обучение, научни изследвания и иновации, международно академично и бизнес сътрудничество. Това е нашето предназначение. И като втори акцент в нашата мисия е, че ние персонализираме отношенията си с студентите и докторантите, съобразно с индивидуалните им възможности и желания. И ги подготвяме за професионална реализация в динамично променящата се пазарна среда. Това сме дефинирали като наша мисия. И трябва да ви кажа, че от тук проистичат много неща. Ето, например, в управлението на самото висше училище. Ние имаме академичен съвет от 35 човека, от които 1/3 са представители на бизнеса. Обучението в Европейския политехнически университет се води на английски език, той е в ръцете на изявени български и чуждестранни преподаватели. Това е мястото, където високите академични постижения ще бъдат истински оценени, с пълна финансова подкрепа и висококачествено образование, гарантира самият ректор професор Христо Христов. Част от нашите курсове се четат от професионалисти, специалисти в съответната област, от модерния бизнес, съвременния бизнес. Не непременно те трябва да са наши преподаватели на щат. Ние ги ангажираме, за да бъдат управени спецкурсове, за да бъдат пряко свързани с предния фронт на бизнеса и на това, което се случва в реалната практика. Изпитваме студентите, като непременно имаме двама екзаменатори. Единият е титуляр, който е преподавал на студента, а другият е външен екзаменатор. Студентите полагат своя изпит, резултатите се сканират, изпращат се по електронен път на титуляра и на външният екзаменатор. Те анонимно оценяват резултатите и така получаваме две компоненти. Третата компонента от крайната му оценка, която по определена формула се получава, е неговото обучение през семестър, резултати от това обучение. Ние можем да кажем, допълва още професор Христов, че нашият студент не е точка от голямото пространство, както е в масовите университети. Тук всеки от тях е предмет на специално внимание. Искаме да изтискаме максимума на неговият интелектуален потенциал, това, което той е способен да даде.
Ние сме университет, който 80% от студентите са чуждестранни граждани. За да дойдат те при нас, трябва да преодолеем невероятни препятствия. И до момента все още не може да попълним всички наши студенти да дойдат на учебен процес, тъй като пътуват по различни визови и други причини и не са дошли при нас. Това са все пречки, които трябва да бъдат преодолени при такава интернационализация. Но направим ли я? Дойдат ли тези мултинационални общности от студенти? Дойдат ли преподавателите ни от чужбина, защото много от тях участват в нашия учебен процес по видеоконферентен път? Ние бихме могли да направим едно висше образование, което е сравнимо с световните и с европейските стандарти. Защото преподавателите там няма да бъдат случайно подбрани. Те са от водещи университети, силни в областта, в която ние работим. Университетът пръв въвежда в България дисциплина, която се явява като подготовка на студентите за Европа. За тези, които идват от чужбина, от неевропейски страни, България се явява праг, който трябва да преминат, като още първия семестър изучават европейски ценности и култура. Специалността архитектура е по образец на Международната академия по архитектура, където има нов начин за изграждане на професионалисти. При нас скалата, по която студентите заплащат таксите си, е следната. Тези, които имат успех среден, заплащат пълната такса. Тя не е много малка. Тези, които имат успех добър, плащат 2/3. Много добър 1/3. Отличниците нищо не плащат. Ние при откриването на учебната година в присъствието на председател на парламента на Република България, госпожа Цачева, връчихме дипломи за отличници и безплатно обучение на 5 наши студенти, които покриха тези изисквания. Ако направим така, ние стимулираме студента икономически, пряко и непосредствено. Не да чака той след години да си реализира знанията и оттам да получи някаква изгода. Той сега я получава тази изгода. Но това означава, че нашата оценка трябва да е истинска. За да е истинска оценката ни, тя трябва да отговаря на изискванията при изпита, който трябва да бъде близък до непосредствената практика на съответната специалност, в условия подобни това, което ще бъде на първото си работно место. Не само знания и умения, но и ценности, отношения, т.е. силният студент да стане силен специалист после като завърши. Това искаме ние да има единство и адекватност между оценката, която му даваме и неговата реализация в бъдеще. Ето това са неща, които ние се мъчим да направим и ако това стане, ние действително стимулираме качеството, ето го тук ключовата дума, на тяхната подготовка с икономически средства. Не всички студенти са мотивирани, споделя професор Христов. Не повече от 15-20% от тях са истински амбицирани да получат добра подготовка. Много дори не са непосредствено свързани с специалността, която са записали да учат. А някои не мислят и да я практикуват. Те искат само да имат диплома, а не знания, умения, ценности, отношения, които трябва да създадат по време на обучението си. Как да ги мотивираме е един от големите ни проблеми. Подходът, по който стимулираме преподаватели, също е иновативен. Значи, ние имаме система за оценяване и поддържане на качество, която дава оценка за работа на преподавателя. Една съществена част от нея, с съответната тяжест, е оценката на студентите за своя преподавател. Както той ги оценява, така и те не го оценяват. Това не е ново и не бих казал, че е иновация. Но ние направихме обратна връзка между системата за оценяване и поддържане на качеството и възнаграждението на преподавателя. И понеже не сме държавен университет, където това трудно може да се направи, тук ние правим, и в нашия правилник е записано, заплатата му в зависимост от това какъв е приносът за университета и какво качество той дава. Студентите от Европейския политехнически университет имат още една привилегия. Всички имат възможността да учат по един семестър в чужбина. В момента има направени договори за някои от специалностите. Други са в процес на преговори, но желанието и амбицията на ръководството е до завършването им това да се осъществи като обучение или като практика. Доволни сме от това, че ние вървим в правилната посока. Аз това обидено го казах го и на откриването на учебната година на присъствието на високи наши държавни ръководители, чуждестранни преподаватели, учени и така нататък имаше. Мисля, че ние вървим правилно. И много от нещата, които сега се случват и които Министерството прави на образованието и науката, ние вече сме ги направили. Примерно, аз ще използвам случая да ви кажа от какво сме доволни. Направихме франчайзингови програми. Преди още да беше направена корекцията за закон за висшето образование. Това е един университет, който те първа
се ражда, развива и мисля, че върви в правилна посока. Ние няма да се откажем от тези правилни посоки.